Това е мини басейна, докато великанския басейн е чак там. Толкова голям. Хора са седяли и сега да скачаш вътре е риск. Опа, туалети е риск. Колко хубави туалети. Нека да се върнем и да се качим на втория етаж. Етаж може да е с мен. Нека се дължим и да се качим на втория етаж. Тук ще има страна. Продължаваме.